Това е Елисавета Иванова и аз се чая на сцената, с която наистина ще изпеем една песен. Заповядай, моето момиче. Много талантлива, благодаря. Радвам се, че тя ще продължи да пее и тези песни, които аз съм ти показала преди време в UCLA. Нека да ги пазиш в сърцето и да ги носиш. Една от тези песни, които пеете заедно, ще изпеем с нея. Oh.